Автобусните превозвачи на протест. Ще има ли транспортна криза в седмицата преди Великден и какви са исканията им? Нашият колега Христо Калоферов работи по тази тема. Слушаме те. Здравейте! 26 април. Това е датата на протеста. Превозвачите обещаха да не блокират движението в София. Всъщност в 11 сутринта повече от 100 автобуса според плановете им ще тръгнат по Цариградско шосе през центъра до тук, до централната автогара. Това ще бъде първия им протест. Той ще бъде само символичен. Какво всъщност ги извади на протест? Какви са мотивите? Един от тях е предстоящото въвеждане на тол таксите. Според превозвачите това ще оскъпи билетите с поне 15%. Ето и другите мотиви за протест. Чуйте ги от тях. Тол таксите не са най-належащия проблем на превозвачите, но могат да се превърнат в изпитание за пътниците. Ако приемем най-ниската стойност, която е определена от Световната банка 0,12 стотинки на километър, това означава около 15%. 15% по-скъпи билети? Да. При положение, че се запази на този етап цената на горивата. Очаква се тол таксите да бъдат въведени в началото на 2018 година. Преди това превозвачите имат далеч по-сериозен проблем – сивият сектор. Над 50% в момента. Има около 5000 микробуса, които пътуват. И в Европа, и в България. Ако отидете на централна автогара и на ЖП гарата, отпред има микробуси, от другата страна има срещу автогарата. От бранша настояват за криминализиране на превозването на пътници без лиценз. Другият сериозен според тях проблем е твърде рестриктивното законодателство. За едно също нарушение в Германия един водач заплаща 100 евро глоба, докато при нас за същото нарушение на водача му се налага 1500 лева глоба. Колко му е заплатата в България на този водач? В България един водач на автобус, минималната ставка е 460 лева. И така, големите глоби карали всички по веригата да предпочитат корупцията. За да се решат проблемите, трябвало комуникация между превозвачите и Министерството на транспорта. От 5 години се бориме с държавната институция, с държавната машина, както се казва. На работа съм в Министерството да заповядат, когато имат желание. От тази среща зависи дали протестите на превозвачите ще продължат. Този протест на превозвачите, както разбрахте, е само предупредителен. Ако не намерят решение на проблемите им обаче, те заплашват с ефективни протестни действия, като например ден без автобусен транспорт в цяла България. Следим темата в развитие. Ники към вас в студиото. Христо Калоферов за предстоящия протест на автобусните превозвачи.